Здравейте ви, боксери, аз съм Жоката да не пейте Джокилър! Уаа! Тук с мен е... Мод и специален гост за Тинчо Стопри. За първи път сигурно ще го виждате, сигурно за втори. За втори? Да, за втори. Ако не се качи. Не съм го качил, не съм го качил. О, чакай! Вижте, ето, това е готино. Кой това, бе? Я? Не. Бу? Това е блока, бе. Видя да знам. Това се не спачка, бе. Правиш един дракон. Топка, футболна топка. Знам го. И какъв е той? Те играят драгонци във Фейсбука. Малко вече е скъпичка. И който ми иска скайпа е Соник Долна Бардака. Моят е Мишо Долна Шамара на 79. Неговия е Мишо Долна Шамара на 79. А неговия не мога да държа. А неговия играча Лут 22. Ама Долна добре. Играча Долна Лут 22. И така. Някой ще помисли да учи с телефон, не знаеш. Ека един път гледах генгстър влог там, дето един там Николай Петров, дето с истински домашен телефон се снима. С домашен телефон? Да, Генгстър влог или генгстър? генгстър влог. Там пародия на влог. Да, Не знам. правят готини клипове. Знам. Аз знам къде. Какво правиш, бе? Нищо снимаме. Какво снимаш под сега, бе? Вас? А, не видиш. Да снимай се, бе. Ще не бете какво е чисто. Не бете много чисто. О, поне зломата се гонят. Пряха се. Така, който ми иска скайпа е Соник Долна Бардака, на мод е Мишо Долна Шамара 79, а пък на Златинчо 133 е играча Лут, не играча Долна Лут 22. 22 ли беше, бе? Играча Долна Лут 22 ли беше, бе? Играча Долна Лут 22. И така. Хванаха го. Опа, чакайте малко. Хванаха го. Беше изморящо. Опа, опа, тук колата. Дано да се е чуло на клипа. Дано да се е чуло на клипа как съм се изпърдял. Ето така. Здрасти, аз съм путката. А това е шматката. А това е шопката. Чакай, ето така. Не, ето така. Стета, дай аз. Пусти да снимам, телефона е моя, бе. Златинчо! Пак се подгоня. Пак ще кажа. Моят скайп е Соник Долна Бардака. Ако искате да играем Майнкрафт сам, ще ви дам готини сървъри. Има всичко. Почакайте малко. Днеска много кихам. Не знам що. Те ще ги оставят тук. Вас. Пази се, кулака! Така, пише го в моето описание в Vibox. Напишите си скайпа в описанието в Vibox. И ти? Добре, му прадня. Я дай жоро, я. Просто гад идиот. Това ще е края на клипа. Това ще е края наистина. Мод, кажи чао!
Кажи пак. Майка ви да има. Путка ви да е. Майка ви да има. Това бяха коментарите от Златинчо и Мот. До следващия път. Надявам се да ви е харесало.